Айде. Една за Тати. Една за Чинка. Една за Чичо. И плей. Айде, Тати. Вкусно бе. Айде да опитаме, маме. Обаче, по-малко вече. Виж, църка с езика. Премлясква. Айде, маме. Ще иде. Ама да, ще много съм му разбила. После ще го затвориш. Ще го изядят. Аз му после. Ще го изяде. Ние сме се разбрали, че аз няма да доизяда. Много да, той е маничък още. Няма, той сега една-две лъжички да издем и стига. С близнаци се накапаме. Всичко аз им доизяждах. Мама. Айде, пле. Майде, хайде. Май ще мяташ мерчичо си злоя. Сега ще му да върти главата, гледай коста. Да върти главата. Те ли ще правиш като Чичо? Мене знаеш колко са много шамари в дния. Айде, маме. Браво. Мама. Много е хубаво, маме. Чакай, малко почини. Много е хубаво, нали, маме? Плачи, ти такова нещо не си имате сега. Кой е това мляко? Такова странно. Марти. Марта. Марти. Добре, не е лошо, добре се справя. Нали? Да. Близва се. Харесвам. Като се има предвид, че за първи път опитване е. Харесвам, да. Бас, според мен, като се научиш да яде. Плаче. Няма ока. После ги гризани. Как се прави само? Виж как обаче. Триса го сякаш. Цялото тяло. Кубе, всички те снимаме тук. Конвул се получава. Виж, цялото тяло се тресе. Също ма репи, това вкусно. Кой ти нещо, мама да ти даваме? Какво е това мляко такова? Виж как прави целя. Айде, Марти. Айде още една лъжичка сега от Тати. Айде сега за Тати. За Кака, за Чинка, за Чичо, за мама, за всички по-нови, като бях малките. Айде сега една за мама. Мато. Не искам Марти. Не ще от баща си да идем. Айде, мама. Айде, мама. И Тати вече дава храна, няма само мама, не гледай към мен. Виж как се чумери. Айде, Тати. Браво. Браво, на бебето. Шипавка ми, маме, да, мама. Айде, Тати. Лъжичка Не по важно, помниш му лъжичката. Той не може Той да... няма Той само да я близва. Голяма му е тази лъжичка за неговата уста. Омацаха ли целя? Сега ще си купим лъжички, купички, тяжки, чиники. Тати. Айде. Чак на носа отиде, Тати. Бащачката храни чак и по... Знаеш как хубаво си уляпан навсякъде? Имат по два пъти кола. Айде, Тати. Добре, какви лъжите си тия, бе? Стига. Тати. Мале, какво направи, бе, Тати? Айде, стигам. Добре му е. Даже много яде детето. Браво на Мартин. Браво. Браво, Мартинчо. Браво. Айде. Има и Тати, още след една. огурките. Айде. Последна. Айде, последна. Последна, маме. Айде, последна. Не насуваш, там ще. Айде, готов. О, огурките в 3 са, бе. Стига. Няма, маме, няма. Айде. Готово. О, почервеня.